Господине Стоилов, благодарам што прифативте интервју за Медиумската информативна агенција. За почеток би сакал да ве прашам каква е довербата во правосудниот систем во Бугарија. Вие сте европска држава, но останали балканските манири на корумпирани суди и јавни обвинители? Да обърнем внимание, че корупцията не е само проблем в балканските държави, това е и световен проблем. Забелязали сте, вероятно, че в последните години са актуални въпросите за олигархизацията на политиката, т.е. за увеличаване на богатството и неговото концентриране в тесен кръг хора, които обвързват политическата и икономическата дейност и по този начин поставят под въпрос демократичното функциониране на институциите. Ако има нещо специфично за Източна Европа, това е процеса на трансформация на държавната собственост в резултат на приватизацията и други методи. Тоест, за няколко години от една силно доминираща държавна собственост се премина към раздържавяване, а това показва, че в редица случаи не добавената стойност, не предприемчивостта формираха богатството, а достъпа до възможност да се получат такива държавни средства. И разбира се, за нас е една от актуалните задачи противодействието на корупцията. Сегашното правителство, въпреки че е служебно, с твърде ограничен мандат, има амбицията не само добре да организира парламентарните избори, включително да намали корупционните практики с купен и контролиран вод при провеждането на изборите, но и да разкрие тези модели, по които се осъществява корупцията, част от тях, за съжаление, законни, но крайно нецелесообразни и не в интерес на мнозинството от хората, и да намали рязко такива практики. Това е един от приоритетите в моята дейност, наред с подобряване на обслужването на гражданите и с поддържане на взаимодействието с съдебната власт. Неодамна САД воведува санкции кон олигарсите кон тројца, мислам дека во Бугарија. Можете ли да ми кажете како постапи Министерството за правда или бугарската влада во однос на барањето на директорот на Канцеларијата за контрола на странски средства, мислам дека е на САД, кои што велат дека треба да се искорени таа корупција и бараат одговорност за корумпираните владени службеници? Това е задача, която трябва да се решава преди всичко от българските власти, но в глобалния свят, в който се намираме, няма как този въпрос да не интересува и всички тези, които взаимодействат с България, местни и чужди фирми, различни държави в и извън Европейския съюз. Министерския съвет прие едно решение, за да се прекрати участието на хора и определени фирми, които са въвлечени в такива процеси. Това е фактическата страна и това е реален проблем, който стои на нашето внимание. Въпросът обаче има юридическа страна и тя е доста по-сложна. Как да се съвместят такива действия с българския правен ред, защото някои от тях могат да бъдат оспорвани пред съдебната власт и ние в момента нямаме възможност да променяме законодателството. Трябва да използваме тези средства, които съществуват в законите срещу прането на пари, срещу злоупотребите, така че да се опитаме да съчетаем тези фактически с правните решения. Европската главна обвинителка Лаура Ковеси пред неколку дена посети Софија и вие чинам остваривте средба. Која беше целта на незината посета? Аз успях за кратко да разговарям с европейския главен прокурор по време на съвета на министрите от Европейския съюз. Там именно за първи път се представи началото на дейността на офиса на Европейската прокуратура и затова използвахме възможността при нейното предстоящо посещение тя да разговаря в Министерството с мен, с моя екип. Ние засегнахме въпросите за доброто взаимодействие с всички тези институции, които имат отношение към дейността на Европейската прокуратура. Също така
аз споделям нейното очакване, българската страна, специално прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, бързо да излъчи останалите кандидати за Европейската прокуратура от страна на България, така че тази дейност да бъде добре организирана и осъществявана. Също така коментирахме темата за специализираното правосъдие, за това да има реални резултати в противодействие на корупцията, всяка една институция в сферата на своята компетентност. Още колко кандидати трябва да изпоръчаш? Още 6. Наредихте ревизия во Агенцијата за регистрација и Дирекцијата за бугарско државјанство. Што покажа контролата во овие институции? Има ли некаква злоупотреба? Не е тайна, че има 3 проблемни области, които са в обхвата на Министерството на правосъдието. Една от тези сфери е проблематиката с българското гражданство, с дейността по вписванията на търговски дружества и в местата за лишаване от свобода. Така че още с встъпването в длъжност аз разпоредих такива проверки, които да бъдат извършени от инспектората към министъра на правосъдието и от нашия вътрешен одит. Така че това не е било съсредоточено само върху Агенцията за българското гражданство. Това, което констатираме, значително забавяне на процеса. Разбираемо е, че той не може да бъде твърде дълъг, защото знаете, че в преценката на кандидатите участват различни институции, които не са само в обхвата на министъра на правосъдието. Но ние за този кратък период се опитахме да ускорим процеса, без това да занижава критериите за преценка по същество. И това ускоряване да бъде както на входа, така и на изхода на системата. Само да ви дам за пример, от момента на издаване на указ на вице-президента за получаване на българско гражданство до издаване на удостоверението, т.е. възможността хората реално да се ползват от едно признато право, минават по 8, 9, 10 месеца. В тази дейност постановихме, че посредничат и някакви лица, които чрез служители на Министерството може би се опитват да поставят някой в по-благоприятна позиция. Затова промених вътрешните правила, ангажираха се повече служители и се надявам, че още докато нашата дейност не е приключила, ще преодолеем до голяма степен забавенето, така че от няколко месеца този срок да бъде няколко седмици. По отношение на подаването на заявленията, тъй като това се прави по електронен път, вече са ангажирани възможностите 1 година напред, до юни месец 2022 година. Затова сме подготвили промени в наредбата, по която тече в момента необходимото обществено обсъждане и очакваме да се ускори този процес. Заявките да се правят освен по електронен път за тези български граждани и граждани на Европейския съюз, както и за лицата с постоянно пребиваване в България, да могат да се подават и присъствено, което според мен също значително ще ускори цялостната дейност. Те са правили ревизия на някои издадени държавянства? Това не е наша задача. Има определен ред на оспорване на такива издадени вече решения, но знаете, може би, че бяха направени промени в законодателството по времето на парламента, с което се намаляват възможностите чрез Агенцията за българите в чужбина и различни организации да се фаворизират определени групи, да се въздейства по този начин в полза на някои партии или пък даже да се издават неверни удостоверения за български произход. Така че ние бихме искали да приобщим повече наши сънародници, но не чрез заобикаляне на закона, а чрез неговото стриктно прилагане. Добро, и за крај би ве прашал, кои обврски кон државата ги имаат
лицата, които добият българско държавянство? Те трябва да имат български произход и както в повечето държави, този произход може да се проследява, да речем, до 3 поколения назад. То е необходимо да бъде по права линия. Ако се прилагат такива критерии, мисля, че отклоненията ще бъдат рязко намалени. Ви благодаря много.